Днес ставам на 24 и в това видео ще ви покажа как го постигнах. В това видео ще ви разкажа как през последните 2 години успях да изградя свой собствен протокол за дълголетие, с който успях да сваля над 10 години от биологичната си възраст. Биологичната възраст определя състоянието на тялото ни и органите ни, като тя често може да се различава от възрастта ни по документи. Тя се определя чрез серия кръвни изследвания, които всеки може да си направи в лаборатория. Убеден съм, че всеки, който се погрижи за себе си, може да изгради по-здрав и смислен живот. Честно казано, старият Живко не беше човек, на когото бихте искали да подражавате. Пушех цигари, пиех алкохол, през уикендите се прибирах по светло и често нямах спомени от вечерта. Ядях каквото ми падне, без да мисля за последствията и живеех така, сякаш щях да бъда на 20 за винаги. Системно злоупотребявах и издевателствах над тялото си, което пък се отразяваше на всичко останало. Не се наспивах добре, лягах и ставах късно, беше ми много трудно да се концентрирам и нямах енергия за нищо. Бях затворен в порочен кръг. Намирах се в труден момент от живота ми и разбрах, че спиралата, по която се въртя, няма възможен добър изход. Всичко това се промени в момента, в който станах баща. Осъзнах, че начинът ми на живот не само ми вреди, но и ме лишава от възможността да бъда най-добрият пример за детето си. Как бих могъл да му покажа какво означават здраве, дисциплина и стойност, ако аз самия не ги прилагам в собствения си живот? Тогава взех, може би, най-трудното решение в живота си – да уволня, дори да убия стария Живко, за да създам място за новия човек, който искам да бъда и когото детето ми би искало да следва. Създадох си няколко ясни правила, които да следвам на всяка цена. Новият Живко няма да пие, няма да пуши, няма да яде безцелно пред телевизора посред нощ и няма да позволи на саморазрушаващи навици да определят живота му. Новият Живко ще бъде жив. С всеки нов ден ще се стреми да бъде малко по-добър от предишния. Ще бъда примерът, който искам да оставя. Посока, която вдъхва смисъл не само на моя живот, но и на много други. Време беше за ново начало. За живот с посока, която мога да предам и на детето си. Започнах да анализирам и променям навиците си, както и начина ми на живот. Това се оказа дълъг и не особено лесен процес, изпълнен с доста препятствия и моменти на колебание, но с ясната цел пред очите ми. По-здравословен и осъзнат живот. Тук ще споделя промените, които имаха най-голямо въздействие върху това да свалят 10 години от биологичната си възраст. Номер 1 – осъзнато хранене. Спрях джънк храната и въведох 16-часов фастинг, което ми помогна да регулирам теглото и енергията си. Стремя се да ям чисти и полезни храни, като обръщам внимание на качеството на всяка хапка. Ям основно средиземноморска кухня с фокус върху плодовете, зеленчуците и рибата. Стремя се да избягвам добавена захар и животински мазнини. Номер 2 – спорт всеки ден. Започнах да спортувам ежедневно, независимо дали ще е бягане, вдигане на тежести или 20-минутен хит вкъщи. Тялото е създадено да се движи, а движението е здраве. Клиширано е, но е вярно. Стремя се да правя и по 10 000 крачки на ден. Физическата активност ми дава сила и издържливост, която не съм имал никога до сега. Номер 3 – грижа за менталното здраве и приоритизиране на съня. За първи път осъзнах важността на менталното здраве. Чрез редовна медитация се научих да намалявам стреса и да слушам сигналите на тялото си. Приоритизирам съня доколкото е възможно с малко дете, като се стремя да лягам и ставам по едно и също време и да спя между 7 и 8 часа на денонощие. Сънят е най-важният стълб на здравето, защото без него не може да възстановим физическите и психическите ресурси на организма ни. И номер 4 – редовни изследвания и следение на резултатите. Започнах да следя здравните си показатели. Правя си редовни кръвни изследвания, за да мога да следя какво се случва вътре в организма ми. Това ми помага да видя реалния напредък и да открия какво работи и какво не. Сега, 2 години по-късно, на 34 се чувствам по-здрав, по-жизнен и по-силен от всякога. Всеки ден е изпълнен със смисъл, а енергията ми е достатъчна, за да се справя с всичко, което ми поднесе живота. Промените, които направих, не само удължават живота ми, но и го правят много по-пълноценен. В България, за жалост, водим класациите в Европа по смъртност от диабет и сърдечно-съдови заболявания.
Това е пряко следствие от липсата на култура на здравето и нормализирането на нездравословния начин на живот. Често в ежедневието си чуваме реплики като айде, няма да пиеш една ракия с салатата, или баба ми пиеше вино от сутринта и живя до 100, или пък тая вечер няма да спя, ще бачкам. Вярвам, че може да променим тази норма и да създадем едно ново поколение, за което е естествено и важно да се грижи за тялото си. Една от главните ми цели е да покажа, че дори малките промени в начина на живот могат да имат огромна разлика и че истинската сила е в грижата за самия себе си. Как и ти можеш да започнеш своя път към дълголетието? Ако се чудиш откъде да започнеш, ще споделя с теб трите основни стълба на здравето, които трябва да приоритизираш. Това са съня, храната и движението. Прости стъпки, но имат огромно въздействие върху здравето. Сън. Без добър сън е невъзможно да поддържаш добро здраве в дългосрочен план. Преди често си позволявах безсънни нощи, които са крайно пагубни. Важно е да се научим да даваме на тялото ни заслужената почивка. След кратка пауза се завръщам след обед, защото дъщеря ми и жена ми се прибраха и трябваше да слагаме малката да спи. Така че продължаваме с номер 2 – храна. Много хора не осъзнават какво слагат в устите си и затова до известна степен са виновни големите корпорации, които ни рекламират здравословна храна, която всъщност е пълна с консерванти, добавени захари, отцветители и съставки, на които ни е трудно да произнесем името. Също така в интернет е пълно с хелт гурута, които отричат различни диети и казват ви: тази храна не трябва да ядеш, от тази храна ще се разболееш, тази храна прави червата ти да се чувстват зле и така нататък. Всичко това може да е много объркващо и затормозяващо. Затова според мен един добър старт е просто да избягвате полуфабрикатите и да ядете повече сготвена храна, повече плодове и зеленчуци. С това няма как да сбъркате. И номер 3 – спорт. Спортът е важен за правилното функциониране на тялото, за метаболизма и за цялостното самочувствие. Избери си нещо, което ти харесва, независимо дали ще е бягане, дали ще е вдигане на тежести, дали ще е калистеника, спортни танци, салса или каквото ти харесва, йога. Най-важното е да изпитваш удоволствие да го правиш и да си редовен. Тялото ти ще ти благодари. И не на последно място, редовни кръвни изследвания. Всяка година по Здравна каса не се полагат безплатни кръвни изследвания, така че не ги пропускайте. Те са доста важни, за да следим прогреса си, да видим дали нещата, които правим, са добре или зле и като цяло да се изградим една цялостна картинка за това как се чувства тялото ни отвътре. Също така могат да бъдат и много добра ранна превенция на болести, така че наистина са доста важни. Моята промяна не беше лесна, но ме научи да живея осъзнато, с уважение към тялото и времето си. Целта ми е да вдъхновя и други и заедно да създадем общност от хора, които поставят здравето и грижата за себе си на първо място. Малките стъпки могат да доведат до големи промени. Нека да живеем така, че животът ни да бъде пример за истинска грижа и уважение към нас самите и към тези, които обичаме. Благодаря ви. До скоро!